Честито, българи! Ако не друго, вече официално 90% от българския народ е опадък, хора опадък. Детска учителка в градината малтретира 4-годишно дете. Всички мълчат. Някакъв пиян 20 и кусор годишен влиза в автобуса. Всички мълчат. Възмущават се за ден-два, всички мълчат. Некви други хора избиват животни за пари и правят секс видеа. Всички мълчат. Аз мога да ви гарантирам, че това в момента, което се случва, ще се раздуе, догоре ще се раздуе. Една седмица ще дойде следващото и така както Сияна милото дете си замина и вече никой не я помни, сега ще говорят за това 4 годишно, колко деца трябва да се случи, какво трябва да се случи в тази държава. 1000 и кусор човека седат и гледат някаква циганка как танцува. 1000 и кусор човека седат и гледат как някаква прави някакви неща с устата си и не знам си какво си. Други се възмущават, правят някакви постове, правят някакви глупости, танцуват за пари и така нататък. Това ли е българина? Заклевам се. Ако Левски беше жив сега, нямаше никога да ни освободи. Белким станеме някакви хора. България официално опадък. Народът е опадък и аз вече не съм горда да съм българка. Заклевам се, би ми било срам да си кажа, че съм българска. Нищо. Образователната система нищо. Администрацията, общините, нищо. Белким си избиеме по-бързо да се спаси и да дойдат някакви нормални хора да се родят, където да променят, защото това поколение и този начин, по който е нищо, едно голямо нищо. Преди съм казал да живее България, дано не съм права вече.